Господин Тончев, како советник за надворешни работи на специјалниот известувач за Македонија Илхан Кјучук, кажете ми колку се реални шансите за да се постигне некакво решение? Всяко усилие за подобряване на диалога трябва да бъде стимулирано и адмирирано. Особено в контекста, че през миналата година и половина реално нямаше особен напредък и времето беше загубено. А сега виждаме, че в рамките на една седмица се случиха две значими неща. Първо, нашия български министър-председател посети Скопие. В рамките на една седмица огромна делегация от новото македонско правителство е на посещение в България да работят по тематични групи. Нещо повече, с първата визита от миналата седмица беше завършена първата точка от така наречените 5+1 условия за изпращане на въпросната нота до ООН, с която Македония заявява, че няма териториални претенции към Република България и се започва един нов процес на диалог. Така, ги споменавте вие тие 5+1 барања кои што ги поставила Бугарија како услов или ултиматум за излез од ова криза и деблокада на ветото. Меѓутоа, не се споменуваат воопшто оние клучни барања на кои што беше инсистирано овој период. Историјата, меѓутоа и човековите права на кои што ги постави председателот Радев како главен услов за решение. Вижте, напрежението върху съвместната историческа комисия беше огромно и до голяма степен разбираемо. Сега трябва да гледаме позитивно на това, че фокуса се измества малко от историческата комисия и се набляга на сътрудничеството по теми като икономиката, инфраструктурата, свързаността, университетските обмени, но не трябва пък и да игнорираме историята и в крайна сметка дори да постигнем значим напредък по другите теми, за които днес дебатираха двете правителства, но края пак ще опрем до историята и смятам, че двата процеса трябва да вървят паралелно. Се интензивира барањето за признавање на бугарските граѓани во Македонија, меѓутоа се целосно маргинализира постоењето на македонците во Бугарија. Дали при вакви услови е можно било какво придвижување на преговорите? Въпросът с малцинствата е много деликатен и всяка държава, която се е устремила към Европейския съюз, знае, че в това семейство, което е стожера на демокрацията, ценностите и свободата, всеки човек, независимо от своя етнос, религия или дори сексуална ориентация, трябва да бъде напълно свободен и с равни права. В този ред на мисли знам, че въпросът е деликатен за македонското общество, защото от една страна трябва да се отвори конституцията на страната и това само по себе си изисква общ национален политически консенсус, в който опозицията да играе важна роля и за това ви споменах преди малко, че е добре да се търси общо европейско решение.